30-та среща на младежта Арда 2026. Най-обичаният музикален фестивал в Северна Гърция тази година отбелязва своята 30 годишнина и ви кани в Кастаниес, област Еврос, от четвъртък 30 юли до неделя 2 август 2026 година с богата музикална програма. Четвъртък 30 юли Братимия Зафири Спасиалис, Баянлар Тимбрен Тимбрес. Петък 31 юли Елеонора Дзуганели, Коза Мостра, Сидарта, Плот Твист. Събота 1 август Алкистис Протопсайти, Никос Портокалоглу, Скиадаресес, The Howling Fiends, Телия. Неделя 2 август Рия Елинидо, Рак, Стелиус Легакис, Зои Джанули, Джейд Вайн, Кросми. За повече информация относно фестивала и закупуването на билети посетете www.ardasfestival.gr. 30-та среща на младежта Арда 2026 от 30 юли до 2 август в Кастаниес, област Еврос. Присъединете се към празника на 30 годишнината.